Английски ми е един от най-любимите предмети в училище и въобще тук в Британика и реших да се явя на сертификат, защото исках да видя какво е усещането, защото не бях преди да се явявам на никакъв и защото планирам да се явя за по-напредно ниво. Не знам защо, но ми е много приятно да говоря на английски. На PET екзам искам да се явя там, защото ако го взема изпита, ще знам, че ако отида в друга държава, където говорят английски, ще мога да се оправя съвсем нормално. Определено се чувствам по-уверен, защото знам какво предстои на други изпити и че знам как да се подготвям и какво да очаквам. По-горните нива също ще трябва да взема други изпити, защото ще взема и нов материал и ще трябва след всяко ниво да виждам дали съм научила нужните неща. Притеснявам се, естествено, нали, не много, но преди всеки изпит се притеснявам малко или много. Притеснението е нещо, което е общо взето най-големият враг, когато си на такива изпити и че ако пазиш спокойствие и си уверен, че можеш да го направиш, ще изкараш най-доброто от себе си.